Поп-ап баровете се оказаха една наистина успешна формула, чрез която успяваме да достигнем до повече хора. Много заведения го използват, за да пробват нови коктейли, за разработка на ново меню, с цел разнообразие за своите гости, а и също така, за да покажат креативността на барманите. Във втория кръг на Bar Masters правим предизвикателството Pop-up бар, за да видим креативността на барманите, тяхното гостоприемство и цялостното им представяне като професионалисти. Всеки един колега трябва да създаде концептуално място, което е извън стандартната му работна среда, да го декорира, да измисли меню, което задължително трябва да има един безалкохолен коктейл и два алкохолни коктейла, и съответно да бъде креативен по начина, по който го поднася на гостите. Във втория етап на Bar Masters на Pop-up предизвикателството имаме над 100 Pop-up бара, които са в цяла България. София, Варна, Бургас, имаме в Созопол, в Русе, Ловеч, абсолютно навсякъде. Това е моето второ сериозно участие, на което състезавам. Много исках да се предизвикам и усетих, че това е точно момент, в който да го направя това нещо. Моят поп-ап бар, аз избрах тематиката да бъде именно горска, планинска, защото това е нещо, което аз и доста хора харесваме точно в тези летни жеги, летни времена, и мисля, че това ще се хареса на всички. Затова съм решил върху тази тематика и определено се получи добре. Ще добавим парфюм от ваниля. Като част от журито на Bar Masters тази година гледаме идентичността на този поп-ап бар. Дали има изразена концепция, дали менюто е съобразена с тази концепция и дали представлява бармана като личност. Моят поп-ап бар се намира на най-магичното място в София, именно Magic Bar. Преплитаме изкуството на това да правиш коктейли, миксологията с изкуството на магията. Това е всъщност първата година, в която аз включвам Bar Masters, и това е първият турнир, в който аз изобщо участвам някога. Bar Masters ми даде причина да се опитам да науча още нещо ново. Безалкохолният коктейл е много балансиран и свеж, много е приятен, много бързо се пие и нарочно ли нямаш украса на коктейла? В случая такава беше визията, че е нещо, което е общо хвърляно набързо. Чипс. И второто е просто за цвят, за да изпъква. Супер! Първи вариант ти харесва повече или този? Този. Най-често казвам на барманите на поп-ап баровете силно да свързват коктейлите и менюто си с концепцията, която са решили да представят. Понеже е лято, реших да играя с летни коктейли, свежи, да разказвам, нали, след всякаква глътка история малко какво съдържа, защо го направих и по какъв начин го презентирам. Програмата се разширява с всяка изминала година. В момента 4 човека сме жури. Роберто, който спечели състезанието миналата година, Димитър Петровски, който е глобалният посланник на портфолиото на Кока-Кола, Дарко Ангелески, моят партньор, част от Бар Академията и собственик на Петел, и лично аз в случая. Всички съставки, които ми цитираш, се опитвам да ги намеря дали са там. Едното върви при отпиването, другото излиза в послевкуса. Много е важно барманът да съдържа 360 градуса hospitality. Това е топлина и гостоприемство към журито. Смятам, че моят поп-ап бар може да спечели журито с това, че реших да работя с колегите от кухнята
и с всяка напитка да представяме нещо и от тяхната магия. Идеята на Pop-Up бара и на самите рецепти е да използвам доколкото мога сезонни плодове, да принесем клиента и буквално в преносния смисъл на брега на морето, стремих се да носят лекотата на лято. При Pop-Up баровете ще селектираме топ 30 най-добри бармани на България, които ще продължат в следващия етап, който е Bar Bootcamp в Солун. Това ще бъде нещо, което се случва за първи път на барманско издание в България и ще бъде наистина уникално преживяване, което е много голяма рядкост за барманите и ще ги срещнем с много интересни барове и вкусове. Така че очаквайте следващия кръг.